Токсичната майка е много любезна. Когато я боли, тя се усмихва. В зъбите и свети омраза. Ти искаш ли да си ми майка? Ти искаш ли да съм ти майка? Токсичната майка все задава въпроси. Тя е малка, тя е малка. И никога нищо не знае, и никога нищо не може. Ти искаш ли да си ми майка? Ти искаш ли да съм ти майка? Токсичната майка твърди, че винаги ще те улови, за да не те заболи. Токсичната майка лъже, токсичната майка лъже, токсичната майка лъже. Вече имаш крачета, ходиш и скачаш, падаш и ставаш. Токсичната майка е твоята майка. Тя може толкова, нито повече, нито по-малко. Време е да си станеш майка. Време е да си станеш майка. Време е да си станеш майка и татко.